Нещата не са, как да кажа, обикновени или тривиални, или онова, което правим практически всяка година, поради обстановката в държавата, поради липса на редовно правителство, поради тази причина и цялата бюджетна процедура в държавата върви с сериозни закъснения. Така или иначе ние сме длъжни да стартираме тая процедура с всички неизвестни, които е възможно да нямат отговори до края на годината. Знаете, че това винаги е един широк кръг от консултации с кметове, кметски наместници, граждани, бизнес и всички онези, които имат сериозна роля в местното самоуправление. Предстои да водим такива разговори и дискусии, ще стигнем и до обществени обсъждания, доколко те са възможни в тази COVID обстановка, която да се надяваме, че се подобрява. Не съм оптимист, че бихме могли да имаме бюджет. Първо, републикански бюджет до края на годината, а пък след това да говорим за бюджетите на общините. И е възможно тази процедура да бъде удължена до първите няколко месеца на следващата година. Разбира се, закона предвижда при не приет бюджет до края на предходната календарна година да се разходва една 12-та всеки месец от следващата. Така че най-вероятно ще влезем в една такава хипотеза. Трябва да имаме готовност за всичко и да се надяваме, че след изборите нещата в държавата ще вървят към нормализация.